Здравейте, приятели! Днес искам да ви представя един иновативен, в същото време доста опростен артикул. Това е гумен протектор за въдица, който може да свърза двете снатки на въдицата. По този начин помага за пренасенето на въдицата, също така ги предпазва. Протекторът е много удобен, много мекичък и предпазва двете бланки от нараняване. Най-често при пренасене бланката се удря, горната снатка се удря в долната снатка и по този начин се получават микронаранявания, които в последствие, освен козметичен проблем, могат да създадат и функционален. Ето по този начин влиза главната, по-дебелата снатка и отстрани се слага, ето много плътно прилепва и влиза по-малката и горната снатка. По този начин въдицата е предпазена и може да се сложи отгоре кълпачок, ако искате по желание, или просто да я сложите в калъфа. Друго важно предназначение е на това просто устройство, когато някой път сте вкарали много плътно двете снатки и не може да ги разглобите, може да използвате едната и другата. По този начин имате хубав силен захват и с въртеливо движение да отделите двете снатки, без да нараните бланката. Много просто, но в същото време много функционално и полезно решение.